Топ 10 романтични тин филми, част 3. Номер 1. Тетрадката. Филмът «Тетрадката» започва с Дюк, стар мъж, четящ любовна история от тетрадката си на пациентка в старчески дом. Историята разкрива драматичната любовна връзка между Ноа и Алисън, започнала през 1940 година. Ноа, селски младеж, среща градско момиче, Алисън, през лятото и те се влюбват един в друг. Ноа обещава да купи къщата, плантацията Уиндзор, заедно с Алисън, но техните планове се сриват, когато родителите на Алисън им забраняват връзката. Те се разделят и Алисън отива да учи в колежа. Алисън среща Лон, красив и образован южняк, с когото се сгодява. Въпреки това, Ноа остава в сърцето й. Случайността ги среща отново, като Ноа узнава, че Алисън е избрала Лон. Ноа изпада в депресия, опитва се да помоли Алисън да остане с него, но тя отива при Лон. Възрастната, Алисън, страдаща от деменция, познава Дюк, който в реалност е Ноа. Те се връщат в миналото за кратко, преди болестта да я погълне отново. Въпреки сблъсъка на съдбите им, Алисън отново си припомня Ноа и преживяват отново кратките си моменти заедно. Номер 2. Моята вина. Филмът разкрива сложната история на едно семейство, когато Ноа, главната героиня, се премества в имението на новия съпруг на майка си. Там тя среща своя доведен брат, Ник, с когото се сблъскват и имат различни пререкания. След редица инциденти и сблъсъци, Ноа разбира, че Ник е плейбой, пуши тайно от родителите им и се занимава с участие в състезания. В хода на събитията се развива връзка между Ноа и Ник, която се оказва доста противоречива. Историята включва и сложни интриги, в които Ноа бива въвлечена, когато баща й се появява след дълго време. Семейните конфликти се задълбочават, когато родителите на Ник научават за връзката между двамата и се опитват да я спрат. Филмът завършва с голямо преследване и докато семейните противоречия се затвърждават, Ноа и Ник избират да продължат своята връзка, въпреки натиска на родителите и сложните обстоятелства. Номер 3. Най-дългото пътуване. Филмът следи историята на Люк и София, които се запознават по случайност и оказват помощ в спасяването на стар мъж, който е попаднал в катастрофа. Спасяването му води до откриването на кутия с писма, които разкриват любовната историята на Ира и Рут. Филмът се преплита между настоящето и миналото, като показва живота и любовта на Ира и Рут във време на войната и след нея. Разказват се различни етапи от тяхната връзка, включително избора им да бъдат заедно, дори след неприятностите, които са преживели. Любовта на Люк и София също е обект на разказа, като двамата преживяват различия в интересите си и според това какво всъщност искат от бъдещето си. В дадени моменти те се разделят, но в крайна сметка се помирят. Филмът завършва с разкриването на изключително ценен портрет на Рут, което води до огромен успех на Люк и София, които събират колекция от картини и създават галерия, посветена на тяхната любовна история. Номер 4. Последното писмо от любимия. Филмът разкрива историята на богатата светска личност Дженифър Стърлинг, чиято загуба на паметта след автомобилна катастрофа я принуждава да търси своето изгубено минало. Преплитайки минало и настояще, Дженифър открива писма, подписани под псевдонима Би. Тя има афера с този мистериозен мъж,
който се оказва журналистът Антони Охиър. Тя разбира, че в деня на автомобилната катастрофа е решила да избяга с Антони и е пътувала към него, когато при катастрофата получава частична амнезия. Лоренс, нейният съпруг, крие тайно последното писмо на Антони към нея, но тя постепенно открива истината. Това води до конфронтация между Лоренс и Дженифър, като тя се решава да се изправи срещу него и да продължи отношенията си с Антони. В същото време, в настоящето, друга героиня, Ели, разследва любовната история между Дж и Б. Тя открива скритите писма и разкрива истинските имена на главните герои. В крайна сметка, Дженифър и Антони се срещат отново благодарение на упоритостта на Ели. Историята прелива в настоящето, където разкритията на Ели за прошката помагат да се възстановят отношенията между Дженифър и Антони. Цялата история проследява изгубената любов, съкровените тайни и опитите на главните герои да възстановят връзките си, въпреки многото трудности и съмнения. Номер 5. Младата Виктория. Филмът проследява живота на принцеса Александрина Виктория от Кент, наследница на британския трон, която става кралица на Великобритания. В нейното ранно детство и младост тя е обект на политически манипулации между своята майка, херцогинята на Кент, и нейния контролер, сър Джон Конрой, както и стратегическите схеми на нейния чичо, крал Леополд Пребесъкс на Белгия. Историята следи Виктория през различни фази от живота й, от изоставеното детство и изправянето си срещу политическия натиск, до вземането на решения за собствената си независимост като монарх. Тя установява отношения с принц Алберт, който става нейният съпруг и близък съветник. Историята разкрива вътрешните битки за власт, любовните и стратегическите връзки, които Виктория развива с Алберт и семейството си, както и въпросите, които преформират и укрепват властта и като кралица. Филмът проследява живота на Виктория като млада жена, нейната борба за независимост и установяване на лична и политическа идентичност, както и нейните връзки с околните и трудностите, които среща. Номер 6. Секси ръководство за добри момичета. Във филма Луси Нил, главната героиня преживява раздяла с гаджето си Джеф, откривайки, че той гледа порно и че двамата имат проблеми с интимността й. Със съдействието на приятели, тя създава секс-списък, за да подобри сексуалния си живот. През този процес тя среща Грант, с когото има различни сексуални и житейски приключения. Въпреки провалите по пътя си, включително несполучлив опит да се върне към Джеф, Луси открива удовлетворителност в новата си връзка с Грант. В края на историята отива при Грант, за да може да опита с него последното нещо от списъка. Като важно е, че тя постига своята собствена изборна и сексуална свобода. Номер 7. Любов, сватба и брак. Историята разкрива живота на младоженците Ава и Чарли, които се опитват да справят с проблеми в брака си, вдъхновени от успешния брак на родителите на Ава. Всичко започва с организирането на годишнина за родителите й, но скандалите и неизяснени тайни отделят Ава и Чарли, като възникват проблеми с доверието и комуникацията. Ава предприема множество стъпки, за да спаси брака на родителите си, въпреки че нейният собствен брак се разваля. Накрая, когато грешки и манипулации разкъсват връзката им, Ава и Чарли се сближават отново и вземат решение да се върнат на своята годишнина, символичен жест, който показва тяхната готовност да преодолеят трудностите и да върнат силата на връзката си. Номер 8. Помпей.
Във филма главният герой Майло оцелял след атака на римски войници в Британия и става гладиатор в Помпей. Влюбва се в Касия, докато се изправя срещу сегашния сенатор Корвус. Под принуда Касия се съгласява да се омъжи за Корвус. Съдбата ги отвежда на арената, където Майло и гладиаторите му се изправят срещу римски войници в контролирано сражение, докато вулкан изригва. В хаоса Майло, Касия и Атикус се борят за оцеляване. Майло и Касия се разделят, признавайки, че не могат да избягат заедно. Въпреки това, той се връща за нея, Майло я спасява от Корвус. И те умират заедно, прегърнати, когато вулканът ги достига. Номер 9. Момичето от долината. Филмът започва в днешно време, когато Руби Ричман се прибира у дома, разстроена от раздялата с приятеля си, заради плановете й да участва в учебна програма в Япония. Тогава майка й, Джули, споделя своите приключения от последната си година в гимназията. През 80-те години Джули открива нови приятелства, включително с Ранди, водещ пънк изпълнител, и се разделя с арогантния си приятел Мики. Конфликтите се увеличават с приятелите й и между Ранди и бандата му. Въпреки това, Джули и Ранди споделят дует и се събират отново. Докато техните приятели танцуват, Джули и Ранди напускат заведението с наетата от Мики лимузина. Въпреки това, в края на историята, Джули приема, че никога не трябва да съжалява за грешките, които е допускала, и изгражда успешна кариера и личен живот. Номер 10. Хартиени градове. Кю е влюбен в Марго от дете. Тя е приятелка от детството и негова съседка, с която се отдалечават през годините. След като стават тийнейджери, Марго става едно от популярните момичета с приключенска репутация в гимназията Джефърсън Парк. За разлика от нея, Куентин е мил и ненастоятелен, но непопулярен сред връстниците си. Една вечер Марго се качва през прозореца на Куентин и го отвлича за едно нощно приключение за отмъщение. Тя разбрала, че нейният приятел, Джейсън, е правил секс с една от нейните приятелки, Ребека. След като купуват провизии, те правят унизителни шеги на Джейсън и Ребека и техните приятели, включително най-добрата приятелка на Марго, Лейси. На следващия ден Марго не идва на училище и след няколко дни Кю разбира, че е изчезнала. Родителите й не съобщават за изчезването й на полицията, тъй като тя многократно е бягала от дома си, и вярват, че дъщеря им в крайна сметка ще се върне. След като вижда наскоро прикачен плакат на Одигътри на стената на спалнята си, Кю разбира, че Марго нарочно му е оставила улики къде ще отиде. Тя изчезва, оставяйки улики, за които Кю и приятелите му разбират и решават да я потърсят. През това пътешествие те изживяват различни преживявания и промени в отношенията си. В крайна сметка, след като Кю намира Марго, се връща у дома, където се наслаждава на бала и последните моменти с приятелите си, преди да тръгнат всеки по свой път за колеж.